бъркаха, не мога. След малко идва време за лека нощ. Ситуацията на 6 км и час и 20 е относително добре. Доста беше топло в началото, сега почва да разхлажда на около 1000 метра над морска височина. Си изкачваме до 1400 първите, не знам, 10 на 12 км. И дано има вода по трасето. Почти 9 км. Час и 45. Почва да разхлажда. Почти сумрак. Това беше с кадрите. Ще се снима утре сутринта. Лека нощ на всички драги зрители. И до добро утро. Добро утро. Малко след 6 вече изгрева. Ще се покажа след малко. Това тук долу е Орехово, където имаше голям пункт с дропбек, в който имах доста неща. Ях супа, пих кафе, смених си тениската, чорапите и горе-долу се чувствам човек. Километър 66, 12 часа. Стоях около половин час тук в пункта, но нямаше как. Дори имах леката идея, че трябва да легна да поспа малко, но това ще тотално да кара нещата в друга посока. Това ще стане много сложно и късно. През нощта беше трудно. Стомаха малко не приемаше количеството гелове, които исках да изям. Но сега след супата се надявам, че ще се успокои и ще мога да изям още 6-7 пред предстоящите 50 км имам. Орехово, от което се качих. Изкачването от Орехово е душеватка. Много трудно. В една 12 часа 44 минути нормално е трудно. И стръмно си, но просто умората вече е сериозна. Леко дежавю от Швейцария. Само им липсват камбаните. И са друг модел, де? Швейцарските са някакви специални за млякото и доколкото знам. Ето го. Изгря. Не, прескочи го по-лесно.
Финалът е финал. Дори когато се сетиш да запишеш тук нещо.